Ето как направих печалба от $65 за по-малко от една минута. Купувам този койн на 13к с $56 и виждате, че го продавам за $124 на 30к. Ето ви и още една измишльотина, от която съм направил $92 пак за няма една минута, като тук купувам на 14к и постепенно правя няколко продажби на по-висок market cap, като виждате, че самия койн той направо излетя и ако бях задържал 2-3-5 минути, щях да съм направил не $92, а може би 300-400, но така правят страхливците като мен. Реално в този койн има хора, които са направили по $1000, по $900, дори по 1500-1700, но това са хора, които имат по-голям кураж и играят с по-голям капитал. Ако ви е интересно как можете да почнете да трейдвате мим койни, пишете ми в коментарите и ще ви кача още информационни видеа.